Излизаме. Да, тук мога да излезеш. Или от долната страна някъде. И фишинг маняци, днес сме на язовир Цонево. Може да го познаете по най-лесния начин. Ето тези красиви мостове. Те не са много красиви, ама малко впечатляващи са поне. Така, язовир Цонево. Направихме един риболов. Между другото, доста бърз беше. От около 7:30, ей сега е около 1 часа на обяд. Т.е. да сме направили 4-5 часа риболов. За тези часове успяхме да хванем 7 риби, 5 бели и 2 костура. Рибите не бяха мерни, нищо не сме взимали, всичко сме пускали обратно. Оказа се, че днес най-дашната примамка е само хорнет във всичките му варианти. Значи определено единствено цвят костур, въпреки че Теодос имаше една риба на цвят фартайгер, но 6 см, 5 см, да дори 9 см се отчетоха с риби. Не сме ги търсили специално от тях. По принцип, вие знаете, като тръгнем вътре в язовира, се търси всякаква риба. Имаше много риба на сонар в по-плитката част на язовира. Някъде около 10, 8, 10, 12 метра се виждаха много риби. Предполагаме, че там бяха и малките бели и костури. Така, костурите бяха на ята, на пасажа. Сомчета успяхме да вдигнем 2-3 на кльонк, но нямаше успех на кльонк. Не му се един само, не знам. Тая година сме в изключителен кръг с Теодосе за сомския риболов. Просто ето отзад, между другото, там се говори с един бреговак. Ловят някакви рибки, сега ще им да ги видим какво ловят. И така, язовира е на 50% пълен. Има вода. Топла е водата, 27 градуса показваше на сонар. Чудесен язовир, перфектен. Единственото лошо е малко пътя от към Бургас, кога го пътувате, защото все още е в ремонт. Но бавно има някъде около 7-8 км в ремонт, които са по-тежки. Може да се стигне, не е нужно да обикаляте обиколно, както пише на табелите, селата, правиш едно огромно пе, въртишни километри, пътчета пак са гадни там. Така че по-добре си карайте направо през пътя с ремонта и си идвате на язовир Цонево. Перфектен язовир, супер е, пак ще го посетим, защото си става шоу, забавно е. Сега друго е, когато за няколко часа успееш да имаш удари и реализирани, и нереализирани. Друго е, когато отидем и по цял ден тролим и хванем едно сомче, примерно, или една бяла риба, тогава не се отчитява направо от риболова. Та, това е положението. Язовир Цонево. Днеска сме 16 юли. Хорнет само цвят перч. Във всичките му разновидности. Само на тия воблери имаме удари и риби. Това беше от нас. Не забравяйте да се абонирате за канала и до нови срещи. Или трева. А? Ама беше удар като за риба, бе. Или някой костурче. Бяла. Бяла рибка. Покажи я да я видим. Най-големият обец. Най-големият обец. Това само е 5 метър, бат. Ти каза, 5 метър, 5 метър на този канал, 5 метър. Ето е рибката, айде да живее. Септето. 5 метър. Слагай. Дип-дил ден с рай 5. Въпросът е, че сигурно ще иска салото. Само че иска правилно салото. Е, това отзад е с паруху. Паруху. И това е само. Продължаваме. Риба.
и тънче са на лед. Видяхме ги. 4-5-6. Ей, че стъпана е за това, за другата. А? Много ли е оплетена, или? Там с малко по-хова. Кажи, айде. Втори номер. Все един калибър на Salmo Hornet. Все един същи бобер. На все един същи бобер. Освен ти дам тоя бобер все пак, може да не е цвета пак, знаеш ли? Ето ги пак. Върволица, това е пасаж, предполагаме, нали? Това са пасаж по стурчета. Много хубаво ги дава. Ако уширим даунвилто, още по-хубаво ще ги даде. Не караме на сайдвил, защото Теодоси нещо не го кефило. Тот в момента няма и голям смисъл. И така е. Има риба на сонар. Има риба на сонар. Правим в момента тук един тигел кръг около широкото на Спарухово и влизаме вътре в каньона на язовира, защото и там има уж риба навсякъде. За момента 2-0. 2-0 за по-младия. Има заяждане, лекичко така, лекичко. Е, то трябва да има и някакво така, някаква спортна злобичка, лека да не. Не е спортна, ето го. Hard. Hard Fishing Team. Има, да. Спортната злоба. 2-0, да видим. Аз на въча не се разписах. Ти на изпроводяк се разписах, аз не се разписах. А то аз и за риба не влизах. Повече го ударих там на почивка, отколкото... Еми така е. Риба. Риба няколко стои. А, стига това, ако е на голямото халко, бухалко... Не, само. На голямото само... Малка бяла. Малка бяла на голямото само. Как си ги лапи? Ай, откачи ли са? Ем, супер! Айде, 2-1. Намаляш резултата! Добре, че се откачи, че Миса дигаше даже. Тя беше обаче колкото едната половината от моите. Колкото самото. Колкото самото. Обаче го беше налапала. За една кокета. Обаче това всяко означава, че са малко по-горе. То това само ти гази 3,5. Нали? Значи са горе. Да взема сложа аз един сливър. Това са по-малки са горе. По-малки са горе, големите трябва да са отдолу. Ще сложа аз един сливър след малко. Да взема. Ама аз нищо трябва не играй. На колеца за домати не можа да го усетиш, бе. Усетил го. Сгъна ли? Сгъна, аз от чадъра не можах да видя. Той ясно го виждам от чадъра, но и там някои трева и... защото са натиснат. Ма не, защото 30-40 секунди са чулиш и трева ли? Трева. Пак тя милата, то това като шамандура е това воблер. Като го лови и не мога мръдни. Много напича. Днес ще е голяма жега. Опа, нещо пак приигра. Ай. Ще изкара
Изкарай ми тая пръчка. Докато говорих с жената, риба. Изкарай тая пръчка. Коя? Чакай, чай да видим рибата. Ми то беше кал, крайно време да ти ударя. Ей, здравни резултата, 2-2. Ей, старото куче си е старо куче. Пак на самото. Бела е риба. Пастърва. Пастърва ли? Здравни резултат, чето е... Е, не ще една моите воблери, акъл, бе. Пак на същото пак, само. Пак и калибъра на моите риби. Бе, те си готини риби, между другото, ама ние сме природозащитници. Та, ако бяха други хора, да видиш, ох, как хубаво се ушила. Вампира ще охапи, да знаеш. Айде. Две на две. Изравни резултати. Много бързо. Сонево майка. На дълбоките метражи почти не се виждат риби. По 15, 16, 17 метър нема. И връщаме обратно по поляните. Поне някой пак бяла риба да направим. Коя ми късмет. Риба или храст. А, можна да играе. Тя ли си какво носи от заре? Риба. А? Риба. Викаш ли е много дребно? Чефал ли е това, бе? Бяла ли е? А, бяла рибка. И 3 на 2. Шмазни? Другата пръчка отдари. Мазния завой ли е? Мазния завой. Плиткача. Плиткача. Чатъра. Ай, бих чатър. Нищо му няма, ще го оправим. Ей, костурче. На 3D крак. Чатъра, чатъра. И паса положение. Ма няма клюкаме на този вятър, абсурд. Айде, костур, ехи, изравни 3 на 3. Добре. А, чадъра сега как ще го оправя? А как няма? Вятър духна, без да караме, по вятъра сме с 3,8. Чадъра го вързахме, поправихме го, защото както видяхте, му се случи трагедия. И продължаваме обаче в обратна посока сега, ако обърнем, ще е малко, не малко търсине ще се, защото си има, зайци си има в язовира вече. 24, 5, 6 км, поривите са повече. Не е вълна като на Искара. Не е като на Искара вълната, нали? Там където бедства, не мога да излезеш. Да. Удар! Ето! Чакай! Ето! Втори път! Спря да играй, бе! 10 метра! Спря да играй, бе! Не знам, ма излези някъде отгоре ли?
Какво се случи направо? А? Риба е? Не е риба. Риба ли е? Той... Удари обаче. Удари, удари, удари. Това е за клюнк. Направо е идеално за клюнк. Нали? Перфектен направо. Направо е перфектен за клюнк. Два пъти колкото воблера. Ей, сторетката. За клюнк е идеален. Това ще го лапне. Да го пазим ли за клюнк? На кухана? На кухана? Не, не. Глупости. Няма. Айде. Салмото. Пак са отчети. Това салмо. Днеска е добре. Четворка. Че така. Лошо с това вятър е гадно. Не, ще тролим още не знам колко време. Ще видим как ще е. На къв акъл ще бъдем. Ето е, има си зайце. Има си зайце. Има си вятър, така.